Гледайте двубоя Алекс Перейра срещу Жири Прохаска от UFC 303 на 30 юни, неделя от 7:00 сутринта на живо по Max Sport 2. Алекс Перейра идва след победа от нокаут над Джамахал Хил, която му е трета поредна. Шампионът има общо 12 мача с 10 победи, 8 от които са чрез нокаут, както и има 2 загуби. Жири Прохаска записа победа над Александър Ракич чрез нокаут. Чехът има общо 35 мача с 30 победи, 26 от които са чрез нокаут, както и има 4 загуби. Базирано на статистиката ни очакваме победа от Алекс Перейра. Бъдете предварително информирани за всички предстоящи спортни събития в света на футбола, ММА, бокс и много други.